Моята карма. Извинете, Докторе, какво е състоянието му сега? вижте, раната му е дълбока. Има нужда от почивка. Така че, моля ви, оставете го на спокойствие. Аз ще остана с дядо. Не, прибери се. Аз ще остана. Баба, ти също не си добре. А и ако има нужда от нещо, например от лекарство, ще изтичам да донеса. Дивя Мукта е права. До Джоги трябва да остане някой, който може да помага. А ти не се чувстваш добре. Дивия. Прибери се у дома. Не си добре със здравето. Добре. Грижи се за дядо си. Да вървим, дъще. Пъзи се. Да, бабо. И ти се пази. Купете тази инжекция, моля. Добре. Ти? А ти какво правиш тук? Ами аз. Доведох Аман, болен е. Какво му има? Как е сега? Добре е. Докторът каза, че няма място за притеснение. Но ти не ми каза какво правиш тук сама. Ами, дядо ми е в болницата. Претърпяла инцидент. Това дядо ти ли е? Да. Ами, той беше много жаден. Затова му донесох вода. Благодаря. Много ти благодаря. Пак заповядай. Добре, чуй. Аман е в онази стая. Когато имаш време, мини да го видиш. Трябва да купя инжекция за дядо си. И после ще дойда. Грижи се за себе си. А ти за него. Чао. Пази се. Ти също. Чао. Как се чувстваш? Добре съм, дъще. Бабо, Нищо не искам да слушам, Митхи. Веднага се прибери вкъщи. бабо, опитай се да ме разбереш. Той е много болен. Дори не е дошъл в съзнание. Казах ти вече. Прибирай се веднага. Бабо, защо? Митхи, колко време мина? А ти и веднъж не ми се обади. Нищо не искам да слушам. Прибирай се незабавно. Това момиче само ме ядосва. Още не идва в съзнание. Чао, Аман. Моля ви, докторе. Моля ви, не постъпвайте така. Моля ви. Утре ще платя всичко. Обещавам ви. Съжалявам, дъще, налага се да внесете депозита. Виждате в какво състояние е дядо ми, нали? Как мога да го заведа вкъщи така? Моля ви, докторе. Но, дъще, такива са правилата в болницата. Мукта, ще се приберем у дома. Няма нужда да оставам повече тук. Не, дядо. Ще останеш тук поне още един ден. Дъще, нищо ми няма. Докторе, дайте ми само един час. Моля ви. Умолявам ви. Добре, ще изчакам. Вие уредете всичко. Да, разбира се. Много ви благодаря. А сега? Какво да правя сега? Дядо не е добре. Не мога да го прибера в това състояние вкъщи. Мукта, седни до мен, дъще.
Ела. Дъще, защо се притесняваш толкова? Не дай, мила, чувствам се добре. Чуй ме. Тази превръзка можем да я махнем и у дома. Не, дядо. Поне днес остани тук. Виж какво състояние си. Аз ще измисля все нещо и със сигурност ще намеря парите. Имай ми доверие. Моля те, само ден. Остани поне един ден. Но дъще е как? Вие ли сте Мукта? Да, аз съм. Заповядайте фактурата за депозита. Фактура за депозит? Но... Аз не съм внасяла депозит. Едно момиче внесе депозита. Да, Митхи. Митхи внесе парите за депозита. Митхи? Подпишете се тук. Да. Благодаря. Довиждане. Дъще... Коя е тази Митхи? Приятелка ми е, дядо. Учи в моя колеж. Веднъж дойде и у дома. Но не можахте да се запознаете, защото бързаше. Добро момиче. Митхи. Какво сладко име има. Със сигурност е от някое добро семейство. Щом без да каже нищо, ни е помогнала и си е отишла. Сурбхи те чака 2 часа в колежа. 2 часа. Нито се обади на нея, нито вкъщи, нито на Канха. Как може да си толкова безотговорна, Митхи? И си отишла да помагаш на някакъв непознат. Ако ти се беше случило нещо? Канха изостави работата си, за да те търси. Дори да ти се е наложило да помогнеш на някого, можеше да кажеш на Канха, да се обадиш вкъщи или на Сурбхи. Какъв беше смисълът да криеш? Но, бабо, аз нищо не съм крила от вас. Приятелят ми е много болен. Трябваше да... Приятел? Какъв приятел? А ти как разбра, че той е болен? В града си само от няколко дни, а вече ходиш да помагаш на непознати. Бабо, не съм направила нищо лошо. Ти си ме учила, че трябва да помагам на другите. Нали винаги си ми казвала така, бабо? Че майка ми винаги е помагала на другите. И аз направих така. Тогава защо всички сте ми толкова сърдити? Признавам, че допусна грешка, като не ви се обадих. През това време... Тогава не помислих за това. Много съжалявам, сгреших. Просто приложих наученото от теб, бабо. Опитах се да бъда като майка си. Моля ви, кажете, каква вина имам? Стига! Цял ден седиш тук и правиш туршия. Един ден ще те затворя в стъклен буркан, като тези, които пълниш с краставички. Ама тогава ще стане още по-сладко от сега, нали? Стига! Знаеш ли изобщо, че Вир заминава за Сатара? Да, знам. Нищо ново не ми казваш. Щом иска, нека заминава. Аз какво да правя в затвора? Не искаш ли да отидеш с Вир? Не, сестро, не. Да не съм луда, че да отида на тази програма в затвора. Ами ако ми се случи нещо, тогава какво ще правя? Амла, чуй ме. Да. За първи път ти се отдава възможност да избягаш от този дом. От туршията, от домакинската работа. Кажи ми сега, до днес ходила ли си някъде на разходка? Само със съпруга си. Какво? Де този късмет?
Никога до сега не ме е взимал със себе си. Тогава иди с него сега. Говори му мило, с любов. Хвани го за ръката. Седнете заедно в колата. Да не си се омъжила, за да правиш туршия. Изобщо не се бях замисляла. Знаеш ли, откакто се оженихме, не сме имали дори сладък месец. Какъв сладък месец, Амла? Меден месец. Ох, да, вярно. Но Вир заведе първата си съпруга на меден месец. Точно така. Между другото, той често я извеждаше на разходки. Така ли? Понякога я взимаше сладолед, друг път палачинки. Амла, не дей да изпускаш тази възможност. Няма да я изпусна, сестро. Ще видиш, веднага ще се приготвя, ще си сложа скъпи бижута и ще си облека най-хубавото сари. Ей, сега ще се накипря. Амла, Да. глупава ли си? Първо измисли някакъв начин, иначе Вир как ще се съгласи да те вземе? О, да. Но как? За да се съгласи Вир, ако реши да откаже да те вземе със себе си, можеш да използваш ключова дума Гунванти. Разбра ли? Разбрах. Само гледай. Ела с мен. И виж какво ще направя. Хайде. Хей, снахичке, къде отиваш? Приготви ли пакорите? Ами, аз приготвих само тестото за тях. А кой ще ги сготви? Аз ще занеса супа на съпруга си в болницата. Сестро, знаеш ли колко сме гладни? Преди да направиш супа, можеш ли да довършиш пакорите и след това да отидеш? До кога ще те чакаме? Казах ти, че ме боли главата. Искам джинджифилов чай. Виж я само. И преди ти казвах, сестра ти явно иска да ни умори от глад. Да. Тогава защо ти не сготвиш? Знаеш ли какъв инцидент стана? Зет ти е в болницата, но ти пак. Защо говорите такива неща? А ти, братко, дори веднъж не предложи да отидеш в болницата. Знаеш ли, че Мукта е сама там? Говориш така, сякаш цял ден се излежавам. Нямам ли си работа? А може би се издържате сами? Но както и да е. Ако на зет ми му се е налагало да излезе, можеше да ми каже. Що му е трябвало нещо, щях да го взема. Колко разходи имаме само. Не ни стигат домакинските разходи, ами сега ще трябва да плащаме и болничния му престой. Виждаш ли, майко? Сестра ми така ми се накара, сякаш съм допуснал някаква грешка. Поисках само един чай, а тя само се кара. Какво ти става, Дивия? Разбирам, че си притеснена заради Джоги. Но помисли само. Ако Пушкар остане в болницата тази нощ, как ще работи утре сутринта? А и този Джоги купила толкова скъп телефон на Мукта. Защо беше нужно? И по-евтин телефон щеше да извърши работа. Боже мили, що ме имал толкова пари, а и знае в какво положение сме, можеше да ги даде на Пушкар за домакинските разходи. И сама знаеш, че болничният престой ще ни излезе минимум 5000 рупии. Сега Пушкар ще трябва да го плати, нали? Остави, майко. Имам чувството, че в този дом с нас се държат така, сякаш до ден днешен трябва да им ядем остатъците. Още не са осъзнали, че през цялото време за дома им се грижех само аз. Хей, поне ни направи чай преди да тръгнеш. Който затяга примката, сам се улавя в... Майко, майко! Майко, как да ти кажа? Боли ме сърцето. Наистина. Какво има? Сънувах много лош кошмар.
като спиш до следобед. Само кошмари ще сънуваш. Какво има, снахо? Видяхте да бягаш разплакан от стаята си. Затова те последвах. Всичко е наред, нали? Как ще е наред? Нека ти разкажа, сестро Чанда, сънувах много страшен кошмар. Да ти кажа ли какъв беше, майко? Сънувах един огромен затвор, а вътре беше съпругът ми и лежеше болен. Нямаше кой да се погрижи за него. Умираше от жажда и молеше за вода. Дайте ми вода, моля ви, дайте ми вода. Но нямаше кой да го чуе, казвам ви, умрях от страх. Снахо, на сутринта ли го сънува? Как? Боже, мили, как разбра, сестро? Ей сега, рано сутринта го сънувах, сестро Чанда. Боже, не ми се иска да ви го кажа, но... Лелю, сънищата, които сънуваме сутрин, стават реалност. Да, майко. Майко, моля те, умолявам те, не пускай съпруга ми сам. Виж, ако аз му го кажа, никога няма да ме послуша. Но ти си му майка. Той много те обича. Със сигурност ще те послуша. Ако му кажеш, че не го пускаш сам, няма да замине сам и толкова. Бог ми е свидетел. Ако му се случи нещо, не знам. Отиди и да се приготвиш. Заминавам. Митхи? Помни добре. В живота ти няма място за такова нещо като любовта. Майка ти имаше двама врагове. Една приятелка и една любов. Мукта. Как се чувстваш? Мукта ме е довела в болницата. Аман, почивай си. Разболял си се. Заради мен си пострадал така. Не. Дъждът не намокри само мен, нали? Колко си добра, Мукта. Направила си толкова много за мен. La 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 la. До теб съм, нали? Ако ти потрябва нещо, само ми кажи. Вода. Внимателно. Благодаря, Мукта. Благодариш ми. За какво? За това, че си ме довела в болницата. Моята карма. Но аз... Не, аз те доведох в болницата. Всъщност дядо ми и той... Моля, защо си станал?
Хайде легни. Госпожо, моля ви, оставете го да си почини. Извинете ме, сега трябва да му бия инжекция. Извинете. Ама аз ще тръгвам. Ти поспи. По-късно ще дойда пак да те видя. Добре. Пази се. Трябва да благодаря на Митхи. Довела е Аманда тук. Много отзивчиво момиче. Баба и прабаба сигурно идват насам. Как ли е Аман сега? Дали да не му се обадя? Добре, ще се обадя, но какво да му кажа? Кого да попитам? Мукта? Не. Дядото на Мукта също не е добре. А и това момиче пак не ми даде телефона си. Не мога да реша какво да правя. Добре, ще убедя всички. Ще трябва да ме изслушат. Не, Канха, тя вече не е дете. Бабо, Митхи, защо правиш всичко това? Савитри е тук, нали? Снахо, днес е неделя, затова нямаме лекции. Остави ме да свърша малко работа. Бабо! Добро утро, бабо! Добро утро, батко! Елате да закусваме! Седни тук! Батко, и ти седни! Снахички, заповядай! Хайде, нека закусим! аз няма да закусвам. Защо? Първо ще тренирам. Фитнес, значи. Няма проблем. Бабо, виж това. Топла гриз халва. Снахата я направи специално за теб. Аз само я сервирам. Похвалите ще са за снахичката. Заповядай, снахо. Така значи. Всичко това го правиш, за да се подмажеш на баба. Затова днес така упорито се трудиш. Какво да правя, батко? Вчера допуснах грешка. Трябва да поискам прошка, нали? Съжалявам, бабо. Извинявай. Моля те, прости ми. Бабо, извинявай, много извинявай. Съжалявам, бабо. Моля те. Качори. Бабо, виж това. Качори. Любимите ти. До кога ще гледаш, бабо, моля те? Снахо, и ти си хъпни. Хайде яш. Никакви диети. Батко, остави, аз ще вдигна. Бабо, сега поне и прости. Не съм сърдита на никого. Добре. Щом е така, ще тръгвам. Чао. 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 Мамо, знаеш ли, децата се приготвиха много добре. Нямам думи. Гостите ще са много доволни. Ще видиш, мамо, програмата ще е стига, говориш също като мен, супер бързо, забави темпото. Не говориш с майка си, а с Митхи.
Между другото, коя си ти? За какви деца говореше? Каква програма, какви гости? Бабо, Чакай, аз ще говоря. Не знам кой се обажда. Ето, обади се. Да, кажи. Днес рано сутринта чух гласа на дъщеря си. Ще видиш. Днес ще имам чудесен ден. Бедното момиче дори не знае, че е разговаряло с майка си. Добре, чуй. Дрехите, които изпрати за децата. Много, много им харесаха. Колко сладки са децата ми с тях. Много ти благодаря, мамо. Щом децата са щастливи, и аз съм щастлива. Добре, мамо. Ще затварям. Трябва да завърша всичко на време, а не съм готова. Да, добре. Ички, кой ще идва? Не знам, мамо. Ще имаме гост от Мумбай. Не разбрах как се казва. Добре, дочуване. Да. Дивя, не ми се яде. не си ял нищо от сутринта. Хъпни си супа. Вкусна е. Сестра, защо идвате толкова късно? Да не биде време за лекарствата. Съжалявам, госпожо, но пациентът от стая номер 11 ще бъде изписан днес. 11? Да, стая номер 11. Номер 11. Но това е стаята на Аман. Температурата му спадна, а искаше да си ходи, затова докторът го изписа. Азизе. Дивя, какво ти става? Защо? Изсипа супата върху ризата ми. Бабо, добре ли си? Какво има, Дивя? Защо изглеждаш притеснена? Не съм. Има ти нещо. Кажи ми, хайде. Не, няма нищо. Просто си мислех за теб. Утре ще ти изписват, нали? Господин Гупта, когато стигна Сатара, ще ви изчакам и ще се видим. Да, вече съм готов, ще тръгвам. Сине, Да, майко. Добре, ще ви се обадя пак. сине, снахата ще дойде с теб. Защо, майко? Защо е? Виж,
Ако можех, изобщо нямаше да те пусна. Но трябва да отидеш. Затова снахата ще дойде с теб. Майко, мога да се грижа за себе си. Няма нужда да идва, ще се справя. Стига. Вече взех решение. Снахата ще дойде с теб. Иначе никъде няма да ходиш. Да, майко. Много си права. Благослови ме, майко, благослови ме. Грижи се за себе си. Скъпи, ще си занеса багажа в колата. Чакам те там. Лек път, сине. Майко, виж ги само, съпругът ми плаща всичко. А сега и за болничния престой да плаща. Не е нищо работа. Целият товар е върху гърба му, майко. Колко много прави за зет ми и снаха ми. Освен това, плаща и таксите на Мукта за колежа, домакинските разходи, за всичко се грижи той, а снаха ми само ни се кара. За нея ние всички сме виновни. Напоследък си започнала да говориш много. Майко, и ти ли? Лъквай. Права е, майко. Пушкар, помисли малко. Живеем в тяхната къща. Разбери това. Джоги ни издържаше години наред. Сега е в болница и поне това можем да направим. Хайде, дай ми 5000 рупи, ще платя за болничния престой. Дойдохте ли си? Аз тък му взех пари от Пушкар и тръгвах за болницата. Нямаше нужда, Лелю, спокойно. Но как? А парите за болничния престой? Ами... Една непозната вече плати. Хайде, дядо. Явно живееш от подаяние. Бог да благослови дарителя, че без него си загубен. Пушкар. Каза ли нещо? Не те чух добре. Не, нищо. Качи се. Мукта, помогни на дядо си да се качи до стаята си. Дядо, хайде, ела. Имаш нужда от почивка. Да се качим. Зетко! Защо ти трябваше да излизаш навън? Ако си имал нужда от нещо, трябваше да ми кажеш, щях да помогна. Знаеш ли колко ми е трудно да се грижа за тук? Направих толкова много за теб, за сестра ми. Но на вас нищо не ви стига. Нищо. Дядо, да вървим. Хайде. Един момент ще. Нека отговоря. Бъди по-ясен. Какво имаш предвид? Братко, моля те, отложете тези разговори. Защо? Защо да отлагам? Пушкар. Един момент, майко. Остави ме да говоря. Знаеш ли какво направи сестра ми? Рухини не беше добре. Бедничката я помоли за чай. А сестра ми се разфуча, като пообяснява. И знаеш ли защо? Само защото трябвало да ти донесе супа в болницата. Едно не разбирам, Зетко.
Защо не си кажете направо, че изобщо не ви е грижа за нас? Братко, сега не му е времето. И защо да не е, снахо? Защо? Днес му е времето и трябва да си изясним всичко. Точно така. Зетко, вече изтърпяхме достатъчно, разбери. Онзи път, когато получи удар и влезе в болницата, Зетко, с бизнеса ти беше свършено. Беше потънал в дългове, а кредиторите те притискаха от всякъде. Тогава бях единственият, който се погрижи за този дом. Зетко, ти ни направи много голяма услуга, като ни прибра тук. Осъзнаваме го. Но тази услуга отдавна ти я върнахме. Но ако въпреки всичко това смятате, че като живеем с вас сме ви в тежест, така да е, ще си тръгнем. Ще живеем някъде под наем. Ако ще да е в някаква порутена колиба. Но няма да търпим повече. Братко, умолявам те, братко. Не говори такива неща. Знам, че откакто съпругът ми се разболя, бизнесът му пое, ти сам се грижиш за дома ни. Но не си мисли така. Съпругът ми тъкмо си дойде от болницата. Моля те. Пак се повтаря същото. Кажеш ли им нещо, започват да плачат. Как си позволявате да говорите така на баба и дядо? Какво са ви направили те? О, Боже мой! Сега ти ли ще ни учиш с кого как да говорим, а? Рухини! Пушкар! Не разбирате ли в какво положение сме в момента? Мукта, дъще, не дай да се намесваш в разговора. Заведи дядо си в стаята му. И без това изпусна вече един ден в колежа, сега ще трябва да наваксваш с уроците. Хайде, вървете. Да, бабо. Да се качваме, дядо. Братко, допуснах грешка. Повече няма да се повтаря. Умолявам те само да не говориш така пред съпруга ми. Чувства се зле. И без това не е добре със здравето. Моля те само да не му казваш повече за скандалите ни у дома. Какви хора сте вие, Боже мили! Браво, Пушкар! Оцели го право в слабото място. Тази обида цял живот. Няма да я забравиш, Зетко. В следващия епизод. Ти ми се обади, нали? Нищо не можах да чуя. Не ти се обадих пак, защото тръгвах за вкъщи, но... Бабо, Вземи това. но не искам, бабо. Нося ти прасат. Бабо, не искам. Как така? Всъщност трябва... Стига, какво има? Бабо, просто... Била си в същия град. А не си се обадила дори. Айчка. Как е дъщеря ми, Ичка?